вашите делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен е Красимир Каракачанов. Добър вечер. Добър вечер за нова година на вас и на вашите зрители. Честита нова година, господин Каракачанов, и дано тя да е по-мирна и по-благодатна. По-мирна няма да е. Защо смятате? Дано да сме здрави българите, защото аз мисля, че трябва тази година да приключат всички. Няма как да приключат, защото нещата в света са натрупвали десетилетия и няма как да приключат. И хубаво да си пожелаваме хубави неща за новата година, но аз затова пожелавам здраве, защото пред нас българите предстоят сериозни изпитания. И да, то е изпитание на оцеляването. Ще оцелеем ли като нация и като държава или не? В следващите няколко години това е въпроса. Така че ако сме здрави, ако сме упорити, ако сме добри българи, ще успеем да съхраним държавата, която е създадена преди 1400 години от нашите предшественици. Ако се опитваме да чакаме някой друг да ни решава проблемите, защото ние 45 години чакахме Москва да ни решава проблемите, сега чакаме Брюксел и посолствата да ни решават проблемите. И какво ще дочакаме? Ако чакаме Брюксел, ще дочакаме джендър идеология, децата ни ще избягат с чужбина, те бягат активно, ще рухне цялата икономика, защото, както виждате, въпреки големите хвалби днеска на правителството, как имало сериозен ръст на икономиката, на брутния вътрешен продукт, извинявайте, на какво основание го има при по-скъпите консумативи, т.е. горива, които плаща бизнеса, при по-скъпите цени на тока, при факта, че европейската икономика е в рецесия, а най-вече германската е в рецесия, и то вече от една година, официално обявено, на какво основание ще върви нашата икономика, след като в Брюксел политкомисарите, които управляват, те са комисари, не, но аз ги наричам политкомисари, защото те се държат като комисарите на Ленин и Троцки, спрямо подчинените държави, а не като министри в Европейския съюз, които гледат на държавите членки като на равноправни партньори, вземайки ни абсолютно безумни идеологически решения, които не са съобразени с правилата на живия живот и разбиват икономиката на Европа. Говорихме за икономиката на България. Вижте колко български фирми, а те бяха над 300, които работеха за немската автомобилна промишленост. Вижте ги какво правят сега. Поръчките им са намалени, т.е. печалбите им също. До преди 2-3 години наемаха работници, откриваха нови работни места. Сега освобождават. 100-200 души само от един завод. Така че пожелавам през новата година да бъдем упорити и да се сещаме за приказката за неволята, защото счупената българска каруца няма да ни оправят нито от Брюксел, нито от Вашингтон, нито в Пекин, нито в Москва. Сега, и ни предстои да запрятаме ръкавите и да работим за България. Бяхте военен министър в нашата страна. Какво мислите за тези 5 условия, които ни се поставят, за да влезем в Шенген и въздушния Шенген? Ние всъщност не влизаме в Шенген. Влизаме въздушния в Шенген, да. Всъщност това е поредната проява на двоен стандарт на политкомисарите в Брюксел. Да. България, която се държи крайно сервилно спрямо брюкселските безобразия, България, която се държи крайно унизително спрямо собствените си граждани, се подаде на изнудванията на две европейски държави, на Холандия и на Австрия. А всъщност Холандия и Австрия провеждат европейската политика, нелегалната емиграция да бъде, как да кажа, да бъде равномерно и солидарно разпределена между всички европейски държави. Да. А всъщност тези 5 условия, извинявайте, да ги погледнем, аз съм си ги приготвил. Да. От тези 5 да видим първите 3. Основните 3 по-скоро. Първото е, България и Румъния трябва да бъдат допълнително подкрепени в защитата на външната и граница. И забележете, Frontex, да, ще дойдат да охраняват границата. Много добре. Звучи много добре, ако го слушате така с обикновено ухо. Но какво означава Frontex на границата? Това означава, че всички онези, които преминават нелегално българската, да, граница, автоматично от Frontex ще бъдат регистрирани в България. Следващата точка, трета. А имаше и нещо друго. Frontex ще бъдат ли по българо-сръбската граница? Да, да, българо-сръбската, за да не могат, като един път влязат в България, Frontex ще ги регистрира и по българо-сръбската граница, за да не могат от България да напускат през Сърбия по посока Унгария и Австрия. Да. Тоест,
Идеята на Frontex не е да охранява нашата граница. Аз под охрана на границата разбирам границата да бъде непропускваема. Тоест, да няма нелегални емигранти. Защото според българския закон, според наказателния кодекс, нелегалното преминаване на границата, в която и да е посока, е престъпление и се полага затвор. Само, че... Така е било преди години. Не, то така и сега. По сегашния наказателен кодекс, нелегалното преминаване на границата е престъпление. Този, който нарича себе си политически емигрант или беженец от война, си има процедура по същите тези международни договори, по които се признава статут на политически емигрант, на емигрант, т.е. на беженец от война. Ти трябва да отидеш или в посолството на съответната държава, или на гранично-пропускателния пункт с документите си, с доказателства и да поискаш политическо убежище. А не да нахлуваш нощно време нелегално, да режеш оградата на границата, да убиваш полицаи, защото имаме 3 жертви на границата. Да. И всъщност, цялото това, за което и неудачната шефка на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен вчера ръкопляска, всичко това, как да кажа, този овчи възторг, който е обзел и външния ни министър Габриел, като казвам Габриел, това е жена, нали, да не се объркат хората. Да, Мария Габриел, да. Така. Или Денков, академика, специалист по веро и перилни препарати, това е един овчи възторг. Това означава, че Frontex ще дойдат не за да спират потоците нелегални имигранти и да ги връщат обратно, а за да ги регистрират на българска територия. Регистрирайки ги на българска територия, след това те ще осигурят на българо-сръбската граница тези, които са измъкнали да не могат да я преминат и отново да бъдат регистрирани в България, като прибиваващи в България. И от тук нататък точка трета пише съвместна работа за ограничаване на вторичното движение в съответствие с правото на Съюза. Това означава тези, които са влезли в България или които са хванати в България, да остават в България. Да. Тоест, или ще ни ги връщат веднага, вътре дори са дадени сроковете, до 3 дни. И точка пета, която е много интересна, забележете, съвета Шенген, на който ние не сме член, може да взема решение по отношение на България и на Румъния. Да. За допълнителни решения, тоест те могат утре да решат, и предполагам, че точно това ще направят, могат да решат, че подобни буферни зони и междинни лагери ще бъдат направени в България и ще ни връщат всички онези нелегални имигранти. Добре, какво имаха предвид, когато казаха, че трябва да се засили контрола на българо-румънската граница? Ние нали сме... Вижте, на практика Румъния не е външна граница на Европейския съюз, освен по море. Само, че много малко са хората, нелегалните емигранти, които от Турция хващат лодки или корабчета и стигат чак до Румъния. През Черно море, особено в половината от годината, то е неподходящо за корабоплаване на подобни малки лодки, салчета и рибарски корабчета. Това касае, всички тези неща касаят предимно България. Замисъла на европейците е много прост. Тези хора със своята глупава, бих я нарекал престъпна спрямо европейските граждани, не спрямо българите, а спрямо всички европейски граждани политика, вкараха Европа в толкова много конфронтации по света, че скоро няма измъкване. Извинявайте, ама защо ние ще бъдем солидарни, да речеме с една Франция или с една Германия, по темата нелегална имиграция? Първо, тези държави много активно участваха в разбиването на държавността в Близкия изток. Кой свали Садам Хюсеин? Кой свали Кадафи? Кой свали Мубарак в Египет? Кой правеше така наречените арабски пролети, които още 12 години по-късно ври и кипи в Близкия изток? Даже ескалацията с конфликта между Израел и Хамас продължава. Всички тези нелегални емигранти, на които идват от държави, които бяха разбити и унищожени от глупавата евроатлантическа политика, се устремяват към Европа, търсейки по-лесен живот. Тези хора нито има къде да живеят, нито има къде да работят. Аз ходих 2015 година в Либия. 4 години след войната. Държавата, която произвеждаше най-много петрол на глава от населението в света, Либия, заварихте? Няма ток, улиците са разбити, унищожени, няма инфраструктура и хората мизерстват. Естествено, тези хора и от Либия, и от Сирия, и от Афганистан,
не ние окупирахме Афганистан да го демократизираме и не ние избягахме позорно оттам, нали? Бяха тези, които ни налагат така наречените правила от Дъблин. Да. Правото от Дъблин. Според което ние трябва да бъдем солидарни за глупостите, които те извършиха. Извинявайте, ама какво спечелихме ние? Айде, виждате в Ирак и в Сирия, американците контролират находищата на природни богатства. Нефт и газ. И до ден днешен. И до ден днешен. Ние получихме ли една стотинка? Не. Някаква компенсация от това, че дадохме жертви в Ирак. Не само това. От солидарност. Ние имахме да получаваме пари от тези държави за строежи и за други неща. Тези, ние тези пари продадохме външния дълг на една американска фирма. Да. За жълти стотинки. Той външен дълг, мисля, че беше над 1 милиард долара, които Ирак ни дължаха. Ние го продадохме за някакви смешни пари. И те си изкараха два пъти повече от този 1 милиард под формата на износ на петрол. Имахме концесии в Либия. Какво стана с тези концесии? А нима днеска ние българите или румънците, или чехите, или източноевропейците ходиме и грабиме Африка, Черна Африка. Ние им източваме природните ресурси ли? Не сме ние. Ние ли направихме този континент, африканския, тук включваме и Близки изток и Черна Африка, ние ли ги направихме от континент с огромни природни ресурси, най-бедните умиращи от глад? Не ние. Е защо ние ще плащаме цената на алчността на елитите на Европа? Задавам този въпрос. И ако си отговориме правилно, би следвало да се държиме по-достойно. Задавам и другия въпрос. Аз ли поканих или българският президент, тогавашния, или сегашния, или някой друг български държавник покани нелегалните емигранти в Европа? Не беше ли госпожа Меркел, канцлера на Германия? Тя ги покани, да, казва се... Да, тя сега го чита като грешка. Грешка? Ами като е грешка, да си плащат грешката. Защо ние ще я плащаме? И какво се случва сега? Каква е идеята? Идеята е много проста. Европа се наводни с нелегални емигранти. Но за разлика от гастарбайтерите от 60-те и 70-те години, които идваха от Марокко, от Тунис, от Турция, идваха да работят и получаваха работни визи, легално отиваха в Западна Европа, за да си изхранват семействата. Сегашните орди, нови гости, те идват нелегално в Европа и те не идват да работят. Не знам дали има някаква статистика, но съм сигурен, че над 70% от тези хора, а те са милиони, само в Германия са 3 милиона, се изхранват само от социални помощи. Тези хора не се интегрират. Виждате на какво е заприличала Европа. В Германия само след 2-3 години ще се раждат повече деца на нелегалните емигранти, отколкото германчета. Вижте на какво прилича Париж. Вижте на какво прилича столицата на Европа. Брюксел. Е, добре, ако европейците, западноевропейците, в името на това да си намират ефтина работна ръка, канеха гастарбайтери, а в последствие Меркел си мисля, че ще покани сирийците и другите араби да дойдат и да им бъдат ефтина работна ръка, се оказа, че тая сметка не е вярна. Те не искат да работят, те не се интегрират, на всичкото отгоре се радикализират и участват в всевъзможни ислямистки, а някои случаи и терористични организации. Един въпрос е пак... И задавам въпроса, защо ние ще плащаме тази политика? От солидарност биха ми казали либералите. Отговор. Съжалявам. Който е правил грешки, да си ги плаща. Знаете ли колко са само миналата година регистрираните в България, регистрираните нелегални имигранти, тези, които са заловени и регистрирани? Не. 15 000. Официална статистика ви давам. 15 000 за 2023 година са регистрирани. Това означава, че от утре нататък, всяка година, по минимум 15 000 и тези, които са избягали вече, и са минали през България вече на Запад, върнат, да. Те ще ни ги връщат в България. Извинявайте, ама България е слабо населена, с застаряващо население, младите хора бягат и европейците, т.е. чиновниците в Брюксел, комисарите в Брюксел, просто ще превърнат България в една буферна зона, която ще бъде наводнена от тези хора. Съжалявам. Значи на руснаците не даваме визи, защото те са терористи, лоши, да. Но на тези от Хамас, Хизбола, Ислямска държава и всякакви други такива, идвайки нелегално, ще ги приеме, ще ги регистрираме. Защо? Къде е здравата логика тук? Да. Аз не я виждам. Като доктор по международно право и международни отношения, мислите ли, че войната между Израел и Хамас може да обхване по-голям регион?
Като доктор по международно право, смятам, че международното право в Европа и въобще в света отдавна не се спазва. А иначе, международното право има много постановки и много, как да кажа, много международни документи, на базата на които ние можем достатъчно добре да си защитаваме националния интерес, но ние не го правиме. Ето, започнах в началото с това. Нелегалното преминаване на границата е престъпление. В ООН има специален статут, специално законодателство за това, кой може да претендира, че е беженец и как се получава статут на беженец. Този, който преминава нелегално границата, който унищожава държавна собственост, режейки оградата или, както беше случая, убивайки или наранявайки държавни служители, той не е беженец. Този човек е нарушител на границата и му се полага наказание, а не дундуркане и заселване в България. И пак казвам, който е виновен от европейските държави за това, което се случи и за това, което се случва, да си плаща цената. Аз не съм съгласен. Моя народ и България да плащат цената на алчните европейски политици и най-вече на техните спонсори, защото политиците в Европа са отдавна марионетки. Те са подобни на нашите Кирчо и Кокорчо. Инсталирани от цялата тази ултралиберална... Да, ама ние си ги избрахме. Еми, те и в Европа ги избират, само че как ги избират? Първо слагаш медиите под контрол, след което започваш да финансираш и да си отглеждаш едни бройлерчета, на които промиваш мозъка с ултралиберални и тотално антинационални, антихристиянски, антисемейни ценности, след което им осигуряваш достъп до властта. Еми, това, този елит, който управлява в момента Европа, е подобен на нашите Кирчо и Кокорчо. Те не са по-различни. И затова Европа е на това дереже, не само България. Само че крайно време на това да се каже стига. Ама това е един поток на големи парични средства, господин тук, Каракачанов. Тук, освен паричните средства, става въпрос и за една голяма глобална политика, в която определени центрове, властови и финансови центрове в света, които са в сянка, които се наричат, които говорят за всички тези хубави неща, които на практика представляват, те не го и крият, ако погледнете книгата на този Шваб от преди 2-3 години, той говори за едно световно правителство. Възниква въпроса, кой го избира това световно правителство? Не го избира ООН, нали? Не. Кой тогава го избира? Всъщност, тук става въпрос за едни лобита, които се опитват да налагат един нов световен ред, в който световен ред да бъдат размити националната идентичност, териториалните граници, суверенитета, да бъдат унищожени неща като семейни ценности, християнство и въобще други религиозни ценности, да бъде унищожено националното чувство за принадлежност, за да може света да стане един глобален пазар и един глобален потребител. Не виждате ли, че от година на година все по-активно се стига до това ние да ставаме зависими от банките в това с колко пари ти можеш да разполагаш кеш, какви стоки и до каква, много до какъв хора, размер обаче, можеш да продаваш. Трябва да ви кажа сега по време на така на коледната ваканция, не вярват в това, че ще се стигне до това разплащане по този начин, за който аз ви... Аз не вярвах в много други неща самия аз, но ги виждаме вече на практика. Играта е света да бъде сложен под контрол. Само че алчността им стигна до там, че те не се съобразиха, че не са единствените в света. И се стигна до създаване на една антиглобалистка коалиция. Защото това, което виждаме в света, не е борба между доброто и злото. Борба между антидемократите, тоталитаристи, Путин, Си Цзинпин, Иран и така нататък. И добрите западно-евроатлантици. Това е борба между два лагера. Едните, които така наречените евроатлантици, казвам така наречени, защото в европейската идея няма нищо лошо. Но не в този вид, в който се опитват да ни я представят и да ни я подменят последните 10-15 години. Коментирате факта, че от 1 януари БРИКС се увеличава с 5 нови члена. Ами, ето го, точно това е, за което говоря. На опита да света да бъде хегемонизиран от един фактор, всъщност, много хора, които разсъждават по темата, казват Америка. Не, Америка също е овладена държава. Отдавна Съединените щати на практика нямат собствена политика. Най-вече в лицето на Демократическата партия и Байдън в момента, да, те изпълняват точно тази политика на тези
световни ултраглобалистски интереси. И това предизвиква реакция. Е, до кога? Еми, както виждате, до кога тя войната започна. Колкото и грубо да ви звучи, реално света се намира във война. Защото не е само войната Украина и Русия. Обаче предстоят избори 27 държави. Това може да... Така, предстоят евроизбори. Но войната не е само в Украина. Тоест фронта не е само в Украина. Защото, някакво се лъжиме. Войната в Украина се води само на територията на Украина. Да, за съжаление, украинците са основната жива сила, която в момента се жертва в името на тези глобалистки интереси. От другата страна са руснаците, китайците, айде БРИКС в една малко по-различна степен, защото не трябва да си представяме БРИКС като един военен съюз. Той те първа започва да прохожда като една икономическа структура. Но икономическа структура, ако прочетете внимателно принципите, на които се образува БРИКС, те са подобни на това, което представляваше ООН в началния си етап след Втората световна война. ООН, което беше извратено и хегемонизирано от една велика сила. ООН, което не си върши работата. ООН, което не може да реши нито един проблем. Което е блокирано като международна правова институция. Нещо като една друга организация. Тоест, световна, виждаме не само войната в Украина. Виждаме войната в Близки изток. Ма сега много хора казват, ама то е страшно войната в Израел между Израел и палестинците. Ма тя войната е от преди 10-12 години. Тя започна с така наречените арабски пролети, да, когато бяха свалени, да, едни диктаторски режими, но светски режими, които поддържаха ред и законност в своите държави. Ама ние не може да искаме от държави като арабските държави или мюсюлманските държави или от азиатските държави, които изповядват друга ценностна система, да бъдат либерални демократи, такива каквито си ги представят в Вашингтон или в Брюксел чиновниците. Няма как да стане. И никога в света не е ставало. И откъде на къде ние и кои сме ние в Брюксел или в Вашингтон или ние в Европейския съюз да им налагаме нашата ценностна система? Защо да го правим? Справедливо ли? А там трудно. Ние трябва да искаме от тях да спазват международното право. Тези държави са членки на ООН. В ООН се изработват правилата и се съблюдават правилата. Откъде на къде ние ще им налагаме правилата на нашия живот? Откъде на къде? Те имат друг начин на мислене. Войната в Близки изток започна още 2011 година. С така наречените арабски пролещи, войните в Сирия, в Ирак, 2004-та по-скоро, 2003-та по-скоро. Малко да се върнем в България. Вижте какво става в Азия. Да. Тайван и Китай. Но сега са изборите. А вижте какво става в Латинска Америка. Да. С Аржентина. Венецуела. Тоест, света е в началната фаза на един световен конфликт. Няма какво да се лъжим и да се заблуждаваме. Вижте какво става в Аденския залив, вижте какво става в Персийския залив. За какво говорим? И ние се правиме, че не виждаме нищо, или по-скоро захаросаните медии ни го поднасят. Борба за демокрация. Каква борба за демокрация? И против дезинформация. Дезинформацията е това да кажеш нещо различно от техните клишета. Извинайте, ама аз помня времето на комунизма, то не ми харесваше точно заради това, че имаше една телевизия, която ти казва коя е истината и ти нямаш право да разсъждаваш. Както казваха хората по телевизора, казаха и това беше. От Москва ти спускат едни тези си на техния партиен конгрес и ние тук трябваше да изпълняваме претворени в дела, както се казваше, техните тези. Сега не е ли същото? Че даже наименуванията на началниците са същите. Вие знаете ли как се казва от тази година главата на Европейската комисия, т.е. Урсула фон дер Лайн, каква ще и бъде титлата, знаете? Не. Генерален секретар. А как се казват министрите на Европа? Комисари. Извинайте, ама ние се връщаме в едно време... Че, генерален секретар имахме много... Точно така. Ами те, извинайте, ама идеологията, която управлява в момента така наречения западен свят, по-голямата част от западния свят, е един неотруцкизъм. Имам последен въпрос, много кратък. Днес почетният председател на ДПС Ахмед Доган каза, че движението ще има двама съпредседатели, Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Много накратко, явно... моля за вашия коментар. Вижте, няма какво се лъжиме. ДПС си е турска етническа партия. Въпреки всичките опити да привлича едни българи, които сменяха от партия в партия само и само да са на власт,
Явно идеята господин Пеевски да бъде избран за едноличен председател не се харесва на чисто етническите турци. Да. Някак си малко не върви на турска партия да сложи българин. И точно поради тази причина доктор Ахмед Доган го е измислил по този начин, само че това не решава проблемите нито на страната, нито на ДПС. Да има един с българско име, да има един с турско име. Проблемите са други, са председатели. То е ясно кой ще бъде реалният. Тъй като ме предупреждава, че времето ни отдавна е изтекло, аз ви бях подготвил една изненада, но нека да я оставим за следващия път. С най-голямо удоволствие. Защото вас винаги е интересно да се разговаря. Трябва да представим и външно-политическата дейност на ВМРО, ваша книга, ваш труд, смея да кажа. Ще представим във време. Тя е още по книжарниците книгата. Благодаря, благодаря ви много. Красимир Каракачанов бе гост в последните минути от тази част на предаването.